другата. И другата възглавница. Ако къснорите не се спиват и го видят направо, Снега ли? ще дойдат тук и само научат набързо. Да, вярно. Чудо, ако съществуват. Добре! Това беше супер. Давай сега обратно. Това не го очаквах. Давай камерите тук. Браво. Ако и някак те почне да скача и ще виж мама тати как бършо оздрее. Вау! Ой. Ой. Ай! Чакай! Дай! Браво. Чакай! Трябва да свикнеш на по-бързо подаване. Разбираш ли? Една след друга да ги удръж. Окей. Аз я да видим дали ще успееш. Сега, Чакай! Добре, концентрирай се. Върни възглавницата, мама. И нататък. Върни възглавницата и се концентрирай, бъди готов. Една след друга да ги удръж. Айде. Чакай! Какво? Дай! Да, там ще удариш в леглото. Не! Ще се удариш в леглото. Дай! Айде, почваме. Давай, мамо. Давай с това. Давай. Давай. Така. Точно така. Така. Сега! Бам! Другата. И другата възглавница. Браво. Ако къснорите не се спиват и го видят направо, Снега ли? ще дойдат тук и само научат набързо. Да, вярно. Чудо, ако съществуват. Добре! Това беше супер. Давай сега обратно. Това не го очаквах. Давай камерите тук. Браво. Ако и някак те почне да скача и ще виж мама тати как бършо оздрее. Вау! Ой. Ай! Чакай! Дай! Браво. Чакай! Трябва да свикнеш на по-бързо подаване. Разбираш ли? Една след друга да ги удръж. Окей. Аз я да видим дали ще успееш. Сега, Чакай! Добре, концентрирай се. Върни възглавницата, мама. И нататък. Върни възглавницата и се концентрирай, бъди готов. Една след друга да ги удръж. Айде. Чакай! Какво? Дай! Да, там ще удариш в леглото. Не! Ще се удариш в леглото. Дай! Айде, почваме. Давай, мамо. Давай с това. Давай. Така. Точно така. Така.